И какво са хора, добре дошли в следващото видео в моя канал. Аз съм Мирослав. И както видите от тъмна заглавието, дойдем времето на Жоржинката да се тръгна от отбора. Просто тази карта беше най-дълго от отборът ми. Ето тази карта, доста старичка карта, човек, и трябва да се тръгне, така че вие ако сте сложите на видео на FC Mobile и не само, може пърста лайк бутона. Съм ли с камбан, защото съм близко до 200 абоната, на 200 абоната ще има фейс ревю. Извинявам се, че от толкова време не съм качвал, че просто нещо ми стана с телефона, човек, и една седмица не можах да качам никакво видео или да запиша. Но както и да е. Ето тази картичка на Дембеле ще вземем. Взел съм на МБП, на Вирц и на Дембеле. Сега ще вземем. Така, имам футболистите, тия двамата даваме. Дали? Да. Тук някакви... Така даваме. Тия двамата. Тия. И... Да, тук се двама да си имаме така. И взимаме... Пам, Дембеле, братле! Най-накрая от колко време се мечтала да взема МП. Дембеле в състава Франция, дясно крило, Пари Сен Жермен. И това е Дембеле, 105. 116 спейс. Една с тази картичка да брат да е мегата бързичка. Най-накрая взехме го. Така, да прехвърляме точките от Жоржинката на 13. Аз имам, както видите, 5120. Така че няма проблем с това. Цак. И Жоржинката си тръгва. Пам. Отборът ни струва вече 12 милиарда. Тук го обгреваме даже на 106 овърал. Пам. Мале, човек, отбора ни става зверски. Ще му дам дриблинг, човек. Не, е така. Ами им става 131 пейс, 109 шутинг, 109 пасинг, 134 дриблинг и 79 физика. Добре. Тук му има някакви... Нямам нищо, какво имам, аз не знам. Така, ето и атаката. Имаме разселена скамейка. Ако слушате двамата беше да има, бро. Ако слушате Жоржинката и... Не. Но е така да си има. Ето това ни отбора. Марадона трябва да го разкараме. А той пич междуто го взех. Защото, нали, тук ще плоската ли човек и падна зверската. До момент няма го продавам. Защото ако Реал Мадрид бият Арсенал, тази карта ще стане от 106, ще стане 107 човек и ще струва много пари. Затова ги държа. Защото знам, че Реал Мадрид ще станат шампиони. И така, вече има 106 атак. Много яко. И от хирото, като взема един десен бек, има един десен бек, ще го взема. Така че измислих нещата, хора. Така че да. Ето го нещо състава, буквално всички са сменени. Това няма нищо общо, брат, от отбора ми преди един месец. Така че... Да. Вирц, котне топката. Марадона. Към МБП. МБП. Къде отиваш, бе, Дембеле? Я ето ре. Марадона. Ернандес. Дембеле стокът. Първи гост на Дембеле. Мале, брат, колко хубаво се усеща. Мале, човек. Мале. Та картичка обаче ще кърти. Човек. Той с кой крак беше? Десен? Защото не знам с кой крак беше, човек. Може тук да изправя бати пауър. Но, брат, много добре се усеща. Между играм на високи копи. Дембеле отне тук. На Legendary 3 сме. Не знам колко точно купи сме. Тук ни пресече паса, човек.
Но че взех и това хазард. Но не съм го снимал, защото тогава ми бъгна телефона, човек не можа да снимам. Но се оправи. Защото брат защитни е бетон, човек никой не му мине. Добре. Хазард. Б. Вирца. Дембеле стопката. Фал, бро. Ей. Нема фал. Браво, я туре, бе, браво. Добре, викам брат, че него фал. Добре, къв това пазва. Как да е първото по време свърши 0-0. Просто отборни кърти маняк. Кърти. Добре. Не бе, какво направих тук? Да, видиш, както ти казах. Кърти. Иска сега направиш финт, бе. Туре. Ембапе, какво правиш, бе, ей? Тук можахме с Хазард да избиме на финеска. Хубава. Да, човек, нашата защита кърти, бе. Хазард навлиза! Тук малко мъкнах, че... Стана опасно. Как се метна то сам? Ендрик. Което Ендрик ли е? Как ти бързия, брат? Се обърне, усещам. Вие кой казах? Просто човек знае да се защитава. Оп. Марадона! 1-0! Армандо Диаго Марадона вкара първото попадение в матча в 83-та минута. Марадона се разписва. Рафиня. Брат, не му минеш, бе, ей! Ернандес! Марадона! Не, подай! Малето, брат, как се метна да ги фане тази топка. Аре, заляги бот. Ще реч, квитне. Първа игра. Какво ми за Дембеле? Дембеле, брат, игра много с топката, но мисля, че брат е доста бързичък. Прегъс. Усеща много добре прави финтовете, много бързо ги прави финтовете. Браво, ево. Така, печима 0 удара в матча. Браво, бро. Вече съм Legendary 3, 750 пущи. Така, добре. Има тук някакъв добър отбор. Следват атак 107 митват и 107 дефенс. Отборът му е добър, но не знам дали той е добър. Добре. Мирото трябва да игра много комбинация, човек. Защото тази комбинация е нещо... Да. Ох, 107... 9 МП... Добър. Дрогба ли видя какво е да... Добър разбор. Хазарда. Пресече паса. Добре, защо правим топоти, бе, ей!
Не можеш, бе. Кинг е защитата, бе. Кинг е защита. Опа! Не, бе, човек, иска да цъкна да подам на... Ох. Аре, що не подаваш, бе? Шш. Игра? Браво, бе, Видич! Айде, добре си. Не. Браво, бе, браво. Аут, ес, бе. Страхотна защита в това видео. Но какъв беше този спаза, братле? Ай! А трябва да допускаме такива малумни грешки. Където могат ни косват мачове, човек. Тук ще поведа, аз знам, бе, брат. Добре, че брат не си оваде толкова както трябва. Добре. Видиш, той между има много мощен, ясен удар. С пауър, човек, знаеш колко път съм вкарал с него. Дембеле. Дембеле бърз. Дембеле. Паче физиката, може би. Бързо стига, бе. Не в последните минути, Ернандес! Велика защита имаме, хора, велика. Бързо, ще ли му сте атаката, брат, това беше атака за гол. Тук мога да стане, може да стане матч 1-0 за мен. Но не, съдята е решил друго. Брат, как ми напрестрима, ей? Сега водете се. Какво пари това, бе? То път няма да стане. Обиде го там на терена. Така, хора, наистина с видеото нещо прекръсна. Прекръсна. Нещо спря. И скриптах матча с Соня Пич, като след това не би с 3-0, брат, защото не играх. Буквално. И така. Кристиано Меси Мбапе, бро! Ева, бич. Ева, брат. Окей, отбор имаш, бро. Пича фен на Меси, на Роналдо, на Мбапе. Пича. Ей, Меси. Кинг, брат, наистина много добър в защита. Видях го на рада. Не това е, ето е казах да Дембелеката. Брат, наистина Дембеле се усеща много готино. Давай. Хо! Не! Трябваше да стрелям свинеш човек. Как да навлезна в наказателното. Познана към Дембеле, бро! Трябва малко повече атаки да имам по дясното крило. Добре, аут. Правим глупости, човек. Как можеш да ги стигна само? Не бе, човек, аз още не съм в неговото поле, защо бързам да правя тъпия фин, брато? Това не ми е ясно. Мали, ще му чпих краката. Оп. Мбапе. Не изкака се. Ей, игра. Бро. Кристиано. Не меш.
Дембеле. Подава. Килян. И гол! Вамос! 1-0 за нас. 42 минута. Бека, Меси, Батото, Сист. Ево, такива отбор ми харесват. Отбор му беше брат некъв. Няк. Сембапе, Тоти, Меси, Роналдо и още. Ето там. Оп, не. Оп. Така се лъжат опонентите, хора. Какво лъжиш и аз не знам. Бре, как мина тук? Ох. Дембеле. Дембеле, човек, много добър, ей. Мале, Дембеле, ко правиш ти, бе? Бре, що се... Лига. Добре. Ти, че Дембеле по-бърз си. Трябва да си по-бърз. Добре. Хоп. Ей, Дембеле! Че не го направи, ей. Винуали вкара това. Бе! Като въртара, бе. Добре, брат, гледай. Баси. Не бе, не бе, не бе, не. Чакай, бе. Абе, бро! Аз какъм Ернандез, бе. Ще го... Бро, що правим такива наумни грешки, бе? Да, човек. Гле. Але. Хора! Впрем, бе! Айде, атаката. Нема време, аре, аре. Да, човек. Толк печели, брат. Шот пича. И сега даже ми вкарат кола. Това е тази игра. И не умре, брат, загубиха мача. Съм доволен от факта. Последния матч берем. Да бъде нито едно попадение не е направил. Или асистенция, или каквото да е. Просто нямам думи. Бъде, брат, какви сте отбори? 110 атак, 108... Сравнение моят отбор срещу техния отбор, брат. И са буквално на моите купили. Представи си. Да. Сега 112. Карвахал 110, брато. Вие тоци. Да. Добре, това пипам тук, бе. Няма мина, ей. Салах. Бре, защо ги пусна толкова дълга, бе? Ух, Марадона. Yes, греши ги. Обичам такива, много обичам такива грешки, човек.
Ево, пич, добър си. Буквално безплатен гол. Ей. Ще играем с нова комбинация 4-2-4. Че с два нападателя. Ей, Бапена, влиза! Какъв шпагат само на не знам кой беше това. Бързо, защо ги центрираш там, бе? Корен си избихме. Без какво направих това. Ще бе го вкара. Брат, не съм искал пауър, ей! Няма минеш. Бро, лигаем се. Да, брат, рикошетчетата, да. Само не ми прети тия, брат. Защото мен, брат, такова рикошетче никой няма ми даде. Разбирате ли какво е никога? Браво, Дембеле. Не ми хареса как Дембеле владее токата. Човек... Айде! Бро. Дембеле! Първи гол на Осман Дембеле! Защо ме е четворка, брат? Трябва му правя номера. Осман Дембеле. Се разписва в това видео. Направо ви казвам. Ева. 2-1. Осман Дембеле се разписва. Ева, брат. Много сноборно той. Много бърз. Това го вкарам за хиляден път в това видео, но... Да. Няма минеш кинг, бе, ей. Вамус, бе. Яката работа. Така. Между другото, в описанието е моят Discord сервер, може да се присъедините към него. И така. Перлинк. Фао, бро. Жав се. И както дойде може да има мрежи, може да последвате. Някой желаете. Ебапе! Какъв този пас назад, бе, къй го дара, бе? Не, бро. Към Дембеле, бе. Види, че... Тия грешки, брат. Ми косват мачове, наистина. Но Торе... Брат, тък му казах, но Торе е там. Вирца там. Не, бе, не. Мале, дай че ги би с лев. Иначе ако беше с десен, брат. Или корен или гол. Едно от двете. Опа. Фаул. Ей. Това Торе. Не. Ето го Торе. Тук ако пей ги нацелил, браво! Дай още на... Дай. Ти сериозно ли, бе? Дуспа! Корнер. Пича, брат, за втори път прави тази грешка. Оп. Не! Прегите трети. Пак ще да му пресече пъз. Браво, бе. Къв фал, бе? Ей! Това ще направиш нищо, брат. Само мога да ти вкарам втори гол, това правиш. Осман Дембеле. Бърси. Да, брат, 5 минути му дай.
Се обърне са. Няма се обърне. Видите, но корнер това не е никак добре. Чисти! Yeah! Vamos! Това е поредно в това видео. Ами, мисля това от видеото. Надявам се ви харесал. Взехме на меле. В следващото видео не знам какво мога да взема. Може би... сега ще покажа между с това комбинация ще играем. Вече, от тук нататък. Ще играем с тази комбинация между 4-2-4. Къде беше? Май тук някъде било. Да, ето. С тази комбинация ще играем. Ще разкараме Марадона, си купим нов централен. Е така. И това ще ми отбора. Така че, надявам се харесал. Аз бех Миро Ангелов. Чао, чао и до следващия път.